Човешката съдба. Глава 40 на премъдрост на Исус, син Сирахов. Много трудности са отредени за всеки човек. И тежко е игото за потомците на Адам от деня на излизане от утробата на майка им до деня на връщане при майката на всички. Мисълта за бъдещето и за деня на смъртта всява от тях размисли и страх в сърцето. От седящия в славен престол до поваления в прах и пепел, от носещия пурпурна дреха и венец до облечения в дрипи. У всеки има гняв, завист, смут, безпокойство, страх от смъртта, омраза и вражда. Дори когато почива в леглото, нощният сън разстройва ума му, но почивка той почти няма. Затова и на сън на щрек, както денем и видение всяват смут в сърцето му, сякаш търси спасение в битка. И тъкмо това да стане, той се съпуща и не може да се начуди, че страхът му е бил за нищо. Така е при всяко същество, от човека до добитъка, но при грешниците е 7 пъти повече. Смърт, кръвопролитие, вражда, меч, беди, глад, опустошение, напасти. Всичко това бе предопределено за беззаконниците. За тях беше и потопът. Всичко, което произлиза от земята, се връща в земята. И всичко, което произлиза от водата, се връща в морето. Амин!